кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Със свое решение Административен съд Благоевград потвърждава решение номер 221 от 31 октомври на Общинска избирателна комисия Сандански, с което е обявен за избран на кмет на кметство Поленица при произведените на 21 октомври избори Гаврил Цветанов. Решението бе оспорено пред Административен съд Благоевград с жалба на Борислав Борисов, кандидат за кмет на кметство Поленица. От събраните по делото доказателства съдът намира, че оспореното решение е взето от компетентен за това орган – изискуемата се от закона форма, поради което е валидно. В хода на делото не се установи при произвеждане на избора за кмет на кметство Поленица да са допуснати нарушения на изборния процес, така съществени по естеството си, че да влияят на определения изборен резултат и да водят до недействителността му. Решението може да се обжалва в 7-дневен срок от съобщаването му пред Върховния административен съд. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.